Здравейте! Намирам се в лабораторията на MG Dent Clinic. Сега ще ви покажа къде се изготвят временните зъби. Ела с мене. Сега да ти покажа къде се правят временните зъби. Проекцията за временните зъби. Ето тук, в MG Dent лаборатория. Да знаеш, а сега ще ти покажа къде правиме самия проект, 3D проект за циркониевите зъби. Ела с мене. Ела с мен сега да ти покажа къде се изготвя 3D проекта за самите циркониеви зъби. Ето, съвсем нова технология. Не знам как се работи. Показаха ми, ама ето сега ще покажа тук на тебе. Свети, ето, оп. Така се правят циркониевите зъби. А ела сега да ти покажа как излизат вече чисто нови. Ела сега да ти покажа как изглежда на монитора преди да отиде в лабораторията, как изглеждат на 3D проект. Ела с мен. Ето. Ма това са моите зъби, бе, гледай. Гледай сега. Тук се правят някакви магии, ние не знаеме, но това е 3D проекта. Разбираш? Така. Оп, това е 3D проекта, вече изготвен. А сега ела с мен да видиш къде наистина става магията. Ето за тези циркониеви зъби. Ела с мене сега да видиш магията на машината, която прави циркониевите корони. Най-високо качество. Я не разбирам нищо, ама хората разбират. От тук излиза ето това. Ела сега да ти покажа това как става. Ела сега да ти покажа тук какво се случва. Това, приятелю, тук се прави полиране и всички видове ефекти на тези прекрасни зъби, по-точно на тези циркониеви коронки. Ето така става и тук вече е другия ефект. А най-хубавият ефект е ето този. Полиране и правене на ефекти на циркониеви коронки. Благодаря на MG Dent лаборатория и MG Dent Clinic. Железни сте!